Здравейте, казвам се Елисавета Шидерска и съм учителка по спорт за хора над 65 години, автор на програмата по гериатричен спорт към колеж Биофит. Освен, че за първи път в българското спортно-образователно пространство ви предлагаме възможността да се потопите изцяло в спорта на третата възраст, курсът е директен отклик на нарастващата световна тенденция към нормализиране и експанзия на спортуването пенсионна възраст. Основните теми, по които ще работим както теоретично, така и практически, са свързани с холистичния подход към човешкия живот, гените и епигенетиката, географските особености и културата на остаряването, циркадните ритми и съня, както и виталната енергия и метаболитната възраст. Подготвеният материал се базира както на последните научни изследвания, така и на моята собствена работа в Мадрид като треньор по физическа подготовка на хора над 65 години, като фокусът винаги пада върху превенцията от падания и двигателната активност като активна медицина за благоденствието на пенсионерите. За тази цел ще получите подробна информация за двигателната активност, за кардиоупражненията и митовете за тях в третата възраст, биомеханиката и работата с помощни средства като бастуни, патерици, проходилки, скалата за крехкост и оценката на мобилност и постурологията за хората над 65 години, биохимията и храненето, столът, най-добрият приятел на спортуващия пенсионер. Тренировъчни програми и похвати, които директно ще може да приложите във вашата практика. Не пропускайте чудесната възможност да изпреварите другите, както и да работите за вашето собствено бъдеще. Изберете програма Гериатричен спорт към колеж Биофит. Тенденцията в фитнес индустрията в момента.